Вазов и Пикол, там се разделят, там ще слезам. На Пикол той дето до паметника, но има малко те за един дет паркират. На островчето, те сме го кръстили, на островчето слезам. Да мога да се оридава след това. Кой? 23-то бандит ли? Бандит, той си ми плащат пътя. Що? За бандица много пари да вземат, Дела знам, аз съм наблизо и слизам и тия последния плаща, когато други път свят из Горноряховски са тия... Те с каки, Едната покака, другото как ще го... Дай да го вземам. Вземай го, бе, не. Дребното, вземай го, подарявам ти го. Ама дай уреди ма ли, то те не става, вземай. Какво да има, че не разбира? Уреди ма ли към, запознай ма. Готово. Да нямаш грешка, бе, нямаш проблеми, бе, веднага. Не го знам утре, аз утре съм. Ще едем ли баница двама? Неделя съм на втора, значи... Неделя е понеделник, не го знам. Ама гадже има ли да не да ям бой? Ще едиш. И бе има гадже. То дребно, вредно бе, как ти като видиш дребно, трябва да имаш нещо ново. Де не става? Пак и то ни от нашите, тъй че... Как не от нашите? Тя няма да ди тук. Търси се фанал един, сам е лъжи. Няма запознай. Аз ще дам пунта баница, като не направи баница, ще дам пунта. Чепчеп е ако? Брошке, нищо да те аз ми омръзнал. Как ще ме запознаеш, кажи сега. Че ви сега, аз... Ама няма лъжиш. Не, питай 18 и 23 номер. Аз съм 17. Аз го видях, че 17, викам, че не е лъгия. Самоотската е не. Той не е самоотчет, ама там на време. Той дъхта, той работа не върши. Що не върши бе, Колю бе? Как да върви? Много ли барман беше? Как да... Барман. Аз сега, или тук телефони, или... Тук тъй малко от ляво часа с дъртите кокали доди слеза, тъй островчето. Билишка искаш сега, билишка? Да. Няма, баща ще платиме. 2 лева. Глупост, нищо да го се работи. Той